си поговорим за най-приятния и стимулиращ междупланетарен обмен през настоящия пролетен сезон, който по принцип общо взето е свързан с разширението, с обновлението и с безграничните възможности, така че ако може да се пусна с парашут и така да направим това видео, може би ще бъде най-описателният вариант на това, което искам да ви кажа. Това видео вероятно ще продължи и малко по-дълго, ама и момента, който ни предстои, е рядък и за мен специално е и дълго очакван. Така че надявам се да не злоупотребя твърде много с вашето време и с вашето търпение. Междупланетарният обмен, за който стана въпрос и за който искам да ви говоря, е тригонът. Това е един триъгълник, си представете, който се образува в небето. Най-така благоприятният обмен между две планети. Планетите са Юпитер и Уран, които в момента се намират в огнените знаци, съответно Лъв и Овен. Първо ще ви представя участниците, за да разберете моето вдъхновение и опита ми така, ако мога да надскоча тези граници, които ме ограничават тук пространството. Юпитер, това е експанзията, мащабността, увереността, всичко, което надхвърля обичайните граници, онова, което ни кара да погледнем надалеч, да се качим най-отгоре на върха и да видим какво има зад него. А също, съответно, и това изкачване ще ни даде така една доста по-мащабна перспектива. В знака на Лъва той насочва всички тези възможности в сферите на творчеството и себереализацията. Уран, от друга страна, това е революционера. Уран символизира свободата, пробуждането, освобождаването, промяната, разчупването и промяната в статуквото, идеалите, всички онези пионерски и революционни идеи, които раждат новаторските концепции, които по някакъв начин освобождават една такава много мощна енергия в обществото и в света въобще. Той се намира в Овен и, както може да се представите, подходът му е категоричен. Действа смело и търси, провокира и прокарва нови пътища. Обединените енергии на тези две планети, така както ви ги описах, в един хармоничен аспект може да се опише като огромна приливна вълна. Генератор на енергия, пораждаш много нови шансове за напредък и реализация на намерения, които са насочени към или пък идват от бъдещето. И тази вълна, която се случва периодически и се е случвала и друг път, разбира се, в човешката история, тя обикновено ни провокира да разрушим границите на досегашните си представи и да допуснем в съзнанието си неща, които до момента са ни изглеждали невъзможни и чудновати. При него можем да наблюдаваме дързост, свобода, авантюризъм, освобождение, алтернатива, бурно разширение, прогрес, внедряване на нови технологии, гениални открития. И затова това обикновено, аспекта между тези две планети, обикновено, особено хармоничния, маркира периоди на напредък, особено в изработването, изпробването и внедряването на нещо ново и необичайно, на нещо революционно и прогресивно. И двете планети символизират свободата, експанзията на търсещия дух, стремя се да прескачи всички граници и досегашните възможности и да види какво всъщност има отвъд тях. Искам и може би трябва да знаете, че Юпитер и Уран не обичат ограниченията и се нуждаят от много пространство, а пък в двойна сила стремежът им към свобода и независимост вероятно ще роди доста нестандартни форми на изразяване и на съществуване, от което ние, надявам се, всички да можем да се възползваме по един доста ефективен начин. И трябва да знаете, че това е аспектът на откривателите, на гениите, на революционерите, чието поглед и цели са насочени към бъдещето,
което в историята на човечеството винаги е носило нови приключения, нови изживявания, защото общо взето той ни позволява да придобием една така по-широка визия относно наличните и бъдещите перспективи и да охванем и осмислим и реализираме всички възможни сценарии. Това е, на което можем да разчитаме в този период. Онова, на което не можем да разчитаме и категорично не бива да търсим, е сигурността, която в този случай се явява, разбира се, и в който и да било друг, пречка към прогреса, защото всяко начало, въобще намирайки се в началото на пътя в новооткрити, непознати области, сигурност липсва и всъщност това е ценният дар на този аспект. Всичко е ново и непознато, а от друга страна точно липсата на сигурност ни позволява да видим непознати, незабелязани до момента алтернативи. Така че имайте предвид, че и Юпитер и Уран ще ни поставят в ситуации на променящи се условия, в които на нас ще ни се налага бързо да се нагаждаме и да търсим да намираме нови варианти и общо взето да тестваме границите на интелекта и способността си да се нагаждаме към обстоятелствата. Така че в този момент живота наистина ще ни предостави интересни и уникални начини да разгърнем себе си. Затова забравете за сигурността. Нещо повече, съзнателно бягайте от нея. Онова, към което следва да се стремим всъщност този момент, са новите знания, новите хора, срещи с интересни и уникални личности, от които можем да се учим и да се вдъхновяваме или най-добре самите ние, който от нас е достигнал до този етап от развитието си, самите ние да се превърнем в такива. Какви ще бъдат резултатите? Би следвало резултатът от този обмен да се проектира в оформянето на един доста прогресивен, по-прогресивен мироглед, в по-голяма маса от хора, който да генерира началото или пък да оповести резултатите от новаторски идеи и проекти, най-вече в областта на модерните технологии, обществените практики, науката, IT-технологиите, медиите, генното инженерство, космическите технологии, всички обичайни сфери на приложение на на разкрепостеното съзнание, защото именно това символизира този обмен. Разкрепостено съзнание. Съответно и новите продукти, фирмите, проектите реализирани в тези области ще бъдат много успешни и вероятно ще повлияят върху живота и начина на мислене на големи групи от хора. Това е аспект на астрологията. Това може би ви обяснява моето вълнение и малко по-продължителното на видео. Какво друго? Световен план. Вероятно и е възможно да се задвижат процеси, касаещи на първо място човешките права, които да подпомогнат големи групи от хора или да увеличат правата си, или там, където те са ограничени по някакъв начин да ги завоюват. Свободните дискусии, които пък са друга характерна черта на този обмен, вероятно ще родят нови концепции, нови интерпретации и рухване на някои традиционни схващания и вярвания, касаещи включително теми като религията и философията, които по принцип са така доста стабилни. Вярно е, че обменът съответно е натоварен и с много идеализъм и вероятно повечето от концепциите, които ще роди, ще трябва да издържат проверката на времето, но веднъж създадени те ще живеят един свой собствен живот и с времето голяма част от тях ще намерят и подходящата формула и форма за съществуване в реалността.
най-вече до голяма степен поради факта, че хората, които ще вземат участие в това своеобразно раждане, ще усещат една изключително силна вяра в успеха и ще бъдат абсолютно концентрирани в целта си. Всъщност, ние всички ще го усещаме това състояние и бихме могли да го усетим в себе си. Въпросът е за какво ще го ползваме и какво ще родим, което е моя искрен апел към вас. Това е и формулата за успех. Така трябва да се чувстваме, такава трябва да бъде настройката ни, най-вече за онези, които желаят да превърнат своите най-смели иноваторски идеи в реалност и търсят възможности за опознаване и разгръщане на личния си потенциал. Това, което е нужно да усвоим и да проявим от тази мощна реформаторска сила, е може би проявата на готовност да излезем от зоната си на сигурност, на това, което е познато в настоящето и да поемем риска да прескочим в бъдещето. Съдбата ще ни предостави немалко шансове за това. Трябва да бъдете сигурни. Просто за нас остава да се насладим на този момент и да създадем нещо ново и различно, необичайно, уникално и същото, което в същото време ще притежава потенциала да се развива и да се усъвършенства. И така, от неограничените възможности всъщност на тази изключително прогресивна и хармонична небесна конфигурация до средата на юни може да се възползва всеки, който купне за освежаваща промяна в живота си. Това е освежаваща промяна, може би ключовата сентенция за този обмен. Той ще ни помогне много лесно и безболезнено да се откъснем от миналото, да преодолеем онези ограничаващи фактори и обстоятелства, които ни държат в някакви застояни модели на общуване и съществуване. И трябва всъщност просто да си позволим да се впуснем в едно ново житейско приключение. Възможност за това наистина ще има в изобилие. А за активните и продуктивни личности, купнещи за шанс за себереализация, които имат смели иноваторски идеи и в които силно вярват и на които са способни да се посветят с цялата си отдаденост и пълна концентрация, това ще бъде един изключително продуктивен период. Можете да реализирате мечтите си, сега е момента за това. Пожелавам ви го. Насочете се естествено към сферите, които описахме. Това са и които обикновено носят прогрес на цялото човечество. Това са модерните технологии, това са обществените практики и модели, публичните действия, дейности, науката, изобретенията и всички идейни и социални проекти, развиващи се в медийна и интернет среда. Може би вече разбирате защо сега стартирахме нашия видеопроект. Разбира се, изкуството, културата и особено киното и модата, които също формират и донасят до съзнанието на огромни маси от хора не само идеи, но и модели на мислене и съществуване от бъдещето, също ще се радват на подкрепата на съдбата, на разширена експанзия и ще родят, надявам се, шедьоврите на своето време. Така че животът ни през май и през юни със сигурност няма да бъде предвидим и еднообразен. Ще бъде много интересен, с много неочаквани възможности и, така да се каже, шансове. Просто трябва да си позволим да експериментираме и така да си представим, нали, в ролята на един Христофор Колумб. Това е. Пожелавам ви да намерите вашата Америка. Чао!